Президентът Румен Радев провежда днес консултациите с политическите партии преди връчването на първия мандат на ГЕРБ. А в неделя, агресивен, изплашен, нагъл към журналистите, Борисов отново повтори пропагандни полуистини и лъжи. Как се купуваха гласове, имаше ли специално отношение на властта към републиканци за България, има ли кадрова чистка в ГДБОП и в другите служби за сигурност? Гост Цветан Цветанов. Защо средствата за запазване на работните места не са достатъчни, от какъв тип финансиране и за какво реално имат нужда компаниите в периода на възстановяване? Коментар на Ралица Иванова, консултант по разработка и управление на европейски проекти. А експерти от гражданското обединение за зелен рестарт показват как България може да преодолее сегашните си проблеми и да се превърне в зелен, дигитален и иновативен лидер през 2050-та, ако днес се приложат група от спешни мерки. Гостенка Саша Безуханова. Алексей Навални е на крачка от смъртта. В сряда руснаците отново излизат на масови протести. Чехия изгони 18 руски дипломати. Пряко от Прага Евгения Бернштайн. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.